Здравейте, аз съм Майкъл Георгиев и днес играем Need for Speed. Дай газ. Добре, всички дават нитро, значи аз трябва да давам. Къде кола, не ме предавай. Знам, че ти можеш. Тук се инсталира и се надявам играта да ви хареса. Аз преди съм играл и много ми хареса. Напротив, си трих, защото имаше и други игри, които исках да пробвам и нямаше някакво за тази игра Need for Speed. Всички ме изпревариха. Ох, добре, че съм на второ. Дай. Какво стана? Че не разбирам. Явно времето свърши. Дайте да направим още едно. Купихме писта. Апгрейднах си колата и сега е време за едно последно рали. Нитро. Дайте. Дай, количке, дай. Колата ми трябва нужда от нитро. Добре, че ще апгрейднах. Дай газ, количке. Сега сме последни. И изглежда, че времето свърши. И съжалявам, че този клип беше толкова кратък, но съжалявам тази игра да ви е харесала. Ако така се молите за моя канал и пишете в коментарите. Чао!